Здравейте, сега ще се спускам по мини даунхил пътечка. Тя е много интересна, хубава пътечка, екстремничка, разбира се. И тук съм наблизо до Черковното, ето е тази пътека на Заря. Аз заминах. И това е класическата пътека, мини даунхил, позната още на повечето хора като пътека Батмиш. За мен е мини даунхил. Започва се. Казах да си използвам времето. И утре ще е така, утре ще отидем с Пепито една разходчица на един друг баир съседен тук. Хамам баир. Така, спуснах с балката. Айде! Това беше тая лиана, която беше паднала. И тук дръвче има, бе. Гумите забудли. Добре. Няма нищо. Ще спра малко. Гледам малко. Прекрасна гледка. Тук е уникално, бе. Йоу! Страхотно. Много добре. Продължавам. Променена си е пътечката, изронена от тия дъждове. Е надолу ще... Страшна работа, сигурно. И много преволяк. Айде, започвам голямото раздрънкване, беби. Мале, какъв камък имаше там. И тука. Мале, мале. Определено променена доста пътечката от водата, голямата. Опа! Уху!
пътичка тук е любчо. Ей, Коста, тук е. Малко почивка. Айде. Продължавам страхотно! Ти яко! Не знам, някой човек тук на пътеката. Беше неповторимо. Едва преглътнах. Е, хубаво скопче, добре бе, който го е направил така.